Здравейте, зрители на Game Over TV, аз съм Цецо и това е следващия епизод на Как се прави. В този епизод аз реших да ви покажа някои програми за снимане на един качествен геймплей. Тоест, програми за заснимане на вашият екран. То било на игра или на нещо друго. В смисъл на работния под. Понеже има все още хора, които те първо започват да снимат и имат доста въпроси с кои програми е най-добре да снимат. Сега с този клип аз ще се помъча да им помогна. Започваме с първата програма, но не е на последно място, DxStory. Тази програма предлага два вида език, английски и японски, мисля, че е това. Това е официалният сайт. Например, искаме играта да ни е на английски език. И ето тук малко информация за самата игра. Тя съответно се предлага качествени фреймове. Има си... в смисъл, тази програма натваря най-много вашата видеокарта, понеже се опитва да извлече прекалено много от вашият компютър, но с съответното заплащане, че трябва да сте платили една наистина голяма сума за да имате този компютър. Тази програма също така може от официалния сайт да разберете някои неща. Ето нейните услуги са видео, аудио и още аудио. Мисля, че това е стерео и нещо друго. Всичко това се комбинира и става в един клип. Ето тук съответно може да се намерите някаква информация за самата програма. Това беше DxStory. Да отидем към следващата програма. Следващата програма е PlayCloud. Тази програма аз лично я препоръчвам, тествал съм я. Може да се каже, че е наистина на едно доста добро ниво. Понеже тази програма може да ви предлага наблюдение на вашата температура на компютъра. В смисъл, ето, когато си имате в ето този ъгъл, горе, съответно долу, тук и тук, имате изборът да ви показва в клипа с колко ви е натварен вашият процесор, колко е натварен вашата видеокарта, RAM, памет и всичко останало. Също тази програма се поддържа всичките приложения, DirectX, поддържа Full HD картина, може да се записва и с веб камера, както виждате тук. И да, тази програма също вади едно наистина качествено FPS, базирано на процесорът и на останалите ваши параметри. Да преминем към следващата програма, която аз лично най-много я препоръчвам и аз я използвам, между другото. Тази програма е Fraps. Тази програма Fraps няма конвент. Какво означава този конвент? Няма конвент означава, че по принцип вие нали се пускате вашият Fraps и започвате да снимате и след като приключите да снимате, клипът става около 10 гигабайта. Докато при предишните програми това нещо го няма. В другите програми стават по, например, по 1, 2, 3, 4, 5 гигабайта, а тук стават по 15, по 20, по 30 гигабайта. Понеже в Fraps извлича всичко, което може да измъкне от вашата видеокарта, съответно с едно натварване, но не колкото с DxStory-то, а с едно съответно, що горе добро натварване. Малко тук отново в сайта може да проучите някои неща. Програмата, ако се изтеглите от тук, от официалния сайт, тя няма да е регистрирана и ще може да снимате по определен брой минути. Последната версия е Fraps 3.5.9. Аз съм с него. Сваля се от Zamunda и от някой друг сайт. Тук може да намерите някаква информация за самата програма. Поддържа картини до пиксели 7680 на 4800. Максимални фреймове от 1 до 120 фрейма, което е наистина що горе едно нормално нещо. Може да ви показва с колко фрейма снимате в секунда в вашият горен, долен, ляв, десен ъгъл. И тук виждате няколко програми.
и ви показват с какво FPS е снимано. Ето тук с 30 фрейма как се държи на играта World of Warcraft. Тук с 60 фрейма как се държи на играта Trackmania Sunrise. Тук как се държи с 60 фрейма на играта Balance. Тук как се държи с 25 фрейма на играта Far Cry. Дори да не сте с HD видеокарта, вашият компютър ще може да прави HD клипове благодарение на този Fraps. И мисля, че стига толкова, колкото съм казал за Fraps, да минем към последната програма. Аз дори я използвам лично за Minecraft Building. Тази програма е Bandicam. Това е единствената програма до тук, която я има с български интерфейс. Тя предлага също много удобно записване на вашият работен плод. Bandicam, тук отново може да намерите някаква информация, коя Bandicam е високочастотна програма за записване на игри, видео и вашия десктоп. С програмата може да записвате Minecraft, WoW и т.н. Така, съответно други заглавия. Също така тази програма отново поддържа веб камера, Java, Skype, всичко може да записвате с нея. Може от тук да се закупите съответно, но според мен няма никакъв смисъл да давате 60 лева за нея, като може да се свалите безплатно от Zamunda и да си я направите. Тя също поддържа DirectX, OpenGL, широко екранен запис. Това е единствената програма, в която има конвент. В смисъл, отново ще се варите, нали, приличните 720p, но клипа ще става, например, можем да речем ограничение да става по 10 гигабайта и най-много да става по 10 гигабайта. Няма да го превишава това. Тази програма може да записва до 25, до 24 часа. Тоест едно денонощие може да го ставите да се снима и то се снима и на другия ден да отидете и то да е 10 гигабайта и пак да си е HD. Смисъл няма смисъл му да тряскате 1 мегабайт и да викате стани HD. Това просто е невъзможно. Максималната резолюция на видеото е 2560 на 1600. Качване в YouTube без никакви други заснимания с камтаси глупости е 720p 1080. Максимален начален размер без ви да го коригирате е 3,9, но вие съответно може да си го коригирате. И това беше, дами и господа, надявам се да съм помогнал на някои хора, тези, които първо ще започнат да снимат. И така ще се видим в следващите епизоди. Аз бях Цецо. Чао от мен!